Все още ни държат емоциите от вчерашния важен в футбола ден, който започна с Конгресът на Българския футболен съюз, преизбрал Борислав Михайлов на поста президент на БФС, а вечерта завърши с победа на нашите национали над Северна Ирландия с 2 на 1. Чист ли беше обаче избора и Конгреса на футболния съюз? Разговаряме в следващите минути с Йордан Лечков, който отново ще е част от изпълкома на БФС. Добро утро, господин Лечков. Добро утро, здравейте. Един глас не достигна на Димитър Бербатов за балотажа при толкова близки резултати. 20 гласа, защото толкова клубове не бяха допуснати или 20 делегати се оказа, че нямат достъп до залата. Каква е причината всъщност те да не бъдат на конгреса? Можем ли да дадем отговор на това? Да, въпросът е много добър. Бяха подадени 508 клуба за участие. Но вследствие, както всички знаем, така или иначе, има пандемия. Някои хора, може би заради болест, може би заради разбиране, че не искат да присъстват, не дойдоха. Не са ли знаят причините, поради които те... Не е необходимо. То е като в крайна сметка, като и в Народното събрание. 240 трябва да са, но не всеки път са толкова. Трябва да поговорим и за устава на Българския футболен съюз, защото според екипа на Димитър Бербатов те ще си търсят правата по съдебен път. Устава е нарушен. Нека да го изясним, моля ви се, с вас. Ще видим и графично как изглежда този устав. Доколкото знаем от представители на Конгреса, Камен Костадинов, който е бил водещ на събитието, е обявил, че необходимите гласове за победа са 242. Това е записано и в стенограмата. А Борислав Михайлов беше... Кой твърди, че е записано в стенограмата? Представители от Конгреса. Ама не, значи точно това е... Аз искам да се концентрирам върху това, както започнахме. Значи, уважавам мнението на всеки, както и вие започнахте с устава. Искаха конгрес, съда го назначи. Всичко в тази държава беше съобразено с тяхното желание на тази група от млади хора. Няма значение дали са толкова млади, дали са можещи, дали не можещи. Всичко, което поискаха вчера, на преброители, присъствия от УЕФА, от ФИФА, ние все пак сме такава организация, която подлежи на контрол. И имаше такива хора, които бяха от УЕФА, от ФИФА. От тях чухте ли някакво изявление? Съвсем нормално е човек... Нямаше когато... как да чуем, защото нямаше звук, господин Лечков. Няма и да чуете, да. А това как, ние, как да го обясним на зрителите? Пак се хващаме за това, защото това масово се прави в Европа. Какво дава обаче на журналистите един екран, на който просто се виждат едни графични изображения? Това ли е най-големият проблем? Нали трябва да има прозрачност? Прозрачността е, ето аз съм тук. И аз ви казвам. Напълно естествено, когато човек загуби, да има своите забележки. За да не остава усещането за нещо скрито, господин Лечков. Нека да кажем, какво казва устава на БФС. Решенията на Конгреса, член 44, на Конгрес се вземат с мнозинство от присъстващите делегати. Решенията. Това не е решение. Това е гласуване. Ето, виждате ли къде е уловката, решение? А има ли текст специално за гласуването? Еми, след като цитирате устава, аз ви казах в залата. И аз се представете, примерно, както може са били 500 клуба. Но отиват до урните, да речем, точно толкова, колкото казахте вие, 480. Другите не искат, те са в залата, но не искат да гласуват. Няма ли такава възможност? Има, нали? Много категорично. Затова, ето вие го изчетахте. Решение. Това не е решение, това е гласуване. И това гласуване трябва, може би, близо 3 часа. Много категорично заявихте, господин Лечков, преди Конгреса, че Бербатов няма да спечели, защото, цитирам ваши думи, промяната не става с посочване на грешки. 230 клуба обаче очевидно намират грешки в досегашното управление. Абсолютно. И ви питам директно, подценихте ли опонентите? В никакъв случай не сме ги подценили. Аз тук мисля, че преди това съм имал възможност на вас и на ваши колеги. Казвам, че тук не ставаше въпрос само за Бербатов, защото по-голямата част от обществото се концентрира върху известното име. Но вчера бяха 6 кандидата. И всичките тези други 5 кандидата бяха срещу така нареченото статукво във футбола. Това също не го знаехте, но в смисъл такъв в залата излязоха, направиха си отвод и казват да гласуват за Бербатов. Това, което е супер нарушение. Но ние сме толерантни и сме го приели. Защото не е резонно да се кандидатираш, да вземаш медийно време, да плюеш, нали, кой каквото си иска и да дойдеш по време на конгреса и да кажеш, аз си правя отвод и гласувайте за Бербатов. Примерно. Това значи бяха 5 кандидата, също един. И този глас, за когото вие говорите, това е за да се стигне до балотаж. Значи на първи тур няма от кого се срамуваме, напълно естествено въпросът е резонен. Има клубове, които са недоволни, но аз бих пак задал въпроса. Обяснявам го най-вече, когато се срещахме с самите клубове. Футболният съюз не е този, който дава пари за стадиони, за терени.
Това е държавата, чрез нас, нашите данъци, общините и така нататък. Тези клубове, така или иначе, са зависими малко или много от местната власт. Няма как ние в нашата програма предизборна преди 4 години да сме казали, че правим стадион. Ние без държавата, всички ние, ако го искаме, не само футболните хора. Аз лично се срамувам, че примерно една, не прехвърлям на здравата глава проблема. Една Албания, вече една Македония имат стадион, а ние нямаме нов стадион. Искаме това, което, ето, може би ще стане въпроси за след като за казахте, момчета, срамувам вчера... се от недостатъчно достойното представяне и въобще ниво, което демонстрират и националните ни гарнитури, пък и въобще клубния футбол. Може ли да поставите оценка и вие на досегашното управление на Борислав Михайлов, част от което сте и вие? Ами да, бих може би да направя едно малко разяснение. Ние затова сме екип. В едно такова студио не може човек да каже всичко. Аз ще ви кажа защо Борислав Михайлов се сложи 6. Това все едно, че е едно акционерно дружество. И Борислав Михайлов начело, да подчертая, той е начело, но изпълкома взима решенията. И през тези всичките години, защото се концентрира върху годините, да, има нередности. И най-голямата нередност е това, че национално отбор не се класира на голям форум. Но през всичките тези години този футболен съюз има една финансова стабилност. Затова казвам, давам... Финансово стабилни, но без резултати. Каква оценка съгласен вие бихте... Съм... Да. Ама вие предпочитате да е лоша финансова? Нямам предпочитание. Ама, аз... Ето нека цена, че се води една фирма в една фирма в Европа, в България. Управителът, който докарва и дава стабилност на тази фирма, бива поощрява. Анализирате ли обаче грешките, господин Лечков? Каква оценка поставяте на досега свършеното? Казвате финансова стабилност, ама на нея оценка няма как да поставим. Еми факт е, всичко е наред. Ние нямаме проблеми. Биваме проверявани постоянно сигнали. Ако се сещате, тези всичките сигнали, тези млади хора, сега хвърлях един куп глупости. Нали преди една година прокуратурата проверява изцяло футболния съюз? Не, няма нищо не излезе. Това не е сериозно. Плюс това има органи за това. Правят се одити. Аз обичам да се подплатявам с всичките тези неща. Крайно време е да вземем, наистина да стъпваме на това, което се случва. Да, може би сме несимпатични, може би сме омръзнали на хората. Но трябва да се гледат пак резултатите. Абстрахираме се от емоциите. Не бих дал точна оценка за състоянието на футбола. Като цяло. Като цяло. Ама тук вече навлизаме в една друга сфера, където клубовите са частни. Аз защо трябва да давам оценка, примерно, което нещо не зависи от мен? Нито финансирам ЦСКА. Добре, кажете за националните отбори, които са... И не съм щастлив, да, виждате, младежите, примерно, играят до едно време. Ето, в момента треньорите им дават шанс, което е радващо. Мен лично това ме радва. Дава се шанса на... Да, бихте ли казали много добър, защото това е оценката, която даде Борислав Михайлов? Вижте, аз мисля, че оценките вие ги давате. С вашите коментари, има ваши колеги, които разбират. Аз не се обиждам и не обичам. Ако говоря за себе си, бих дал някаква оценка, но това не е резонно. Промяна ще има, каза вчера Борислав Михайлов, след като вече стане ясен и съставът на новия изпълком. Къде е промяната и какво планирате да реформирате? Аз не бих си позволил да говоря от името на всички, както преди малко споменах. Решенията се взимат от изпълкома. Президентът има нови мнения. Аз бих казал, че едно нещо, което последните 5 години вече го повтаряме, няма да ми омръзне. За мен трябва заедно да се обединим не само футболните хора, спортните хора, да има промяна в закона за финансирането на спорта като цяло. А защо не и за културата? Защото ние, ето, след малко ще имате гости, нали, политически, аз винаги смесвам темата, но без политиката няма как да стане. Трябва да гледаме в една посока всички, то с определен период напред. От какво има нужда футбол? От повече средства, които да идват по линия на държавата? Не толкова. Аз бих се концентрирал. Не толкова, както казах, ние средства ги намираме. Мисля, че трябва да се наблегне повече от страна, ако държавата реши да помага, да се наблегне на треньорите, на обучението на треньорите и на кадрите. И на децата се обърне това, което всеки говори. Слушаме ви внимателно, господин Лесков. Споменахте една дума зависимости. За да изчистим тази тема, в социалните мрежи се разпространиха снимки от фейсбук групата Обединени спортни клубове ЦСКА. Твърди се, че това е снимка от вечерта преди конгреса. Вие сте в компанията на делегати. Вие сега ще кажете, можем да споменем и кои с тези имена. Ще ги видят и нашите зрители. Да, Лил Чуарсов, да, един емблематичен футболист, вратар на Ботев Пловдив, и Павлин Ковачев, той пък е представител на клуба Свети Никола. Това вие ли сте и от кога тази снимка? Да, аз го отричам. Няма нищо лошо в това нещо. Смятате ли за нормално във вечерта преди конгреса, нали, когато се говори за прозрачност и честност, вие да, така, как да кажа, заедно да празнувате, да отбелязвате
Да, това съм аз. Да, начин, да, разбира се, абсолютно. Тези хора така или иначе, нали са част от нас? Нали за нас гласуват? Нямам право да агитирам ли? Не говоря за право, говоря дали според вас е морално и редно. Да, смятам, че нищо не редно. Човек, който е бил в сегашния изпълком и вече е част и от настоящия. Да, и аз не виждам къде е проблема, наистина. Това не ме очудва. Аз това видях тази снимка, аз нямам Фейсбук, но тези хора сами искат да се снимат с мен. Аз не съм се натискал. И не само те са се снели. Вчера в самия НДК много хора, които бяха там, искат да се снимат с нас. Все още. И това не виждам нищо нередно. Въпросът е дали трябва дали да има такава близост и дали тя трябва да се изразява публично, когато говорим за конгрес, който би трябвало да избере. Кое е публичното? Аз не съм дошъл с тази снимка. Ви, примерно, някой ви е пратил услужливо. В социалните мрежи да се разпространява, господин Лешков. А кое е устав ли, морал ли, кое ме забранява да се виждам с тези хора? Аз както, се спрях на думата морал. Да, и аз виждам точно морално, защото в крайна сметка тези хора постоянно, когато са имали нужда, аз съм бил на среща, за какъвто и да я имат проблем. И затова част от тях гласуват за нас. Както и обратно. Ако аз откъде съм сигурен, че тези хора са гласували за Боби Михайлов и за нас, може да са гласували за Бербатов или за другите кандидати. Това не е гаранция. Те си бяха точно в тази зона, аз съм от тази зона и аз съм в крайна сметка, също съм собственик на клуб, ние имаме взаимоотношения. Като футболни хора, какво не можем да се... Или ще решим, или ще предрешим нещата в предната вечер на по чаша, да речем, вино. Нищо нередно не виждам. Вие задавахте тези въпроси, хората също се питат, има много коментари под снимката. Промени ли се по някакъв начин философията на сегашния изпълком с новите представители? По какъв начин? Рано е да се каже още. Имаше сериозни критики, че присъстват прекалено много президенти на клубове за сметка на хора от различни сфери на бизнеса, които имат по-добър поглед и може би по-адекватно биха подпомагали. Вижте, това наистина е правилно. Президент, аз никога не съм осъмесил, ако ме е питал нещо, но мисля, че по някакъв начин, ето сега пак имаме представители, винаги сме се старали да има представители на местната власт, на част от държавата, където законът и устава позволяват. Има се бизнесмени, които така или иначе са се доказали. А на какъв принцип се избират тези хора? Защото виждаме сега кмета на Велико Търново, инженер Даниел Панов. Кой предлага да е точно той? Президентът е този, който така или иначе ще работи това, което в началото казах. Но изпълкома взема решенията. И после, когато ги предложи президента, ето вчера имаше примерно 18 човека предложени, но конгреса прие 14. Имат право хората да избират. Точно това е демокрацията. Те както избират президент, така избират и изпълком. Ще има ли вътре критичен глас при положение, че Петър Величков, който беше част от екипа на Димитър Бербатов, вече не е част от изпълкома? Не, аз винаги разчитам на вас. Вие до сега се справяте медиите успешно. Ако има нещо критично, мисля, че поне аз в мое лице, понеже отговарям за себе си, винаги съм ви отговарял. Затова, че ако вие намерите нещо нередно, винаги съм готов да бъда насреща и да отговарям. А вие лично позволявате ли си да критикувате Борислав Михайлов, да му давате съвети? В крайна сметка сте част от едно поколение. Значи, мисля, че това е известно. Да, позволявам си. И това е част от, по начина, по който правим кампания и по начина, както аз идвам и другите колеги идват, при нас няма разрешение и няма, както виждате, идвам сам. Не е с някой да бяга с лищета покрай мен да ми казва какво да говоря. Това е демокрация. И наистина, повярвайте ми, аз през годините съм се позволявал да не да съветвам, далеч съм от мнението да съветвам някого. Но ние затова сме екип. Кое е последното нещо, което му казахте в навечерието преди този конгрес? В смисъл? Нещо, което сте обсъждали като разговор, посока в която искате да вървите или нещо, което искате да се промени? Това е изнервена обстановка в момента, защото виждате какво напрежение беше. Какво бих му... Не, прекалено добре се познаваме, много години сме играли, сме заедно и така. Винаги под формата на шега се старая аз да му оформям така и да добива самочувствие. Много се говореше за програми, господин Лечков. Кой ще е основният акцент в вашата програма, като човек от екипа на Борислав Михайлов, вече в продължение на колко 5 пъти, нали така? Програми, значи, ние направихме, ако се сещате, бях тук пак при вас в студиото. Имаме една готова, изготвена програма, която трябва да се осъществи съвместно с държавата. Балъков, докато беше треньор, аз участвах, бяхме един екип и тази програма е готова. Това, което загатнах, част от това е държавата да поеме част от финансирането заедно с футболния съюз. Тя е готова повече от 2 години, само че залежава в едни чекмеджета. Ние сами, ето казвам, ние сами не можем да се... За мен това са най-важните неща. Промяна в финансирането на всички спортни клубове и програмата тази, която, ако говорим само за футбол, тук вече акцентирам футбола, тази програма мисля, че трябва да види бял свят и да бъде коментирана с напълно естествено в едно
в това студио няма как да стане, защото няма да ни стигне времето. Но с вашите колеги с най-голямо удоволствие аз мога да поема този ангажимент, да я предоставя като час да бъде обсъждана. Ето такъв ангажимент мога да поема. Но това всичко не може да стане само от футболния съюз, заедно с държавата, защото там вече трябват средства, защото са много отбори, това, което ние постоянно казваме. Има първенства всеки ден, почти всеки ден има мачове в нашата любима държава. Чуха се не особено приятни фрази вчера по време на конгреса или това, което успяхме да чуем благодарение на някои кадри или на моменти, които последствие бяха разпространени. Чуха се обаче пък и добри послания. Самия Димитър Барбатов каза, заедно ще сме по-силни. Като заедно, може би, той има предвид това, че събирайки най-доброто капацитета от вашето поколение и тяхното поколение, може да се случи нещо добро. Готови ли сте вие да работите с тях? Абсолютно няма. Аз от тая гледна точка, само че тук трябва да направим едно разграничение, защото това беше предизборна реч за другите кандидати и поддръжници, които заедно. Това имаше в предвид, но не е излязъл, защото той имаше думата след като загуби. Имаше думата, благодари за организацията. Това беше коректно, защото всичко се беше прозрачно. И когато излезе от залата пред тези хора, които гласуват, каза нещо съвсем различно, което е тяхно право да се обърнат към съда. Но да, до сега не виждам съда да е решил някакъв проблем, в която и част да е било в нашото ежедневие. Още по-малко. Ако не бъркаме съда, точно насрочи конгреса да е сега. Или смятате, че беше правилен? Ето, риторично питам. Къде е? Защото те искаха такъв ред за конгрес. Ето ли такъв ред? Аз питам, къде е бюджета? Нямаше точка за бюджета. Как да функционира от тук нататък Футболния съюз без гласуван бюджет за следващите 4 години, защото конгреса се събира веднъж на 4 години. А при положение, че редовният трябваше да бъде през пролета на следващата година, такъв ще има ли отново? Ще има ли пак избори на пролет? Мен, ако питате, може да има във втори конгрес, който няма да бъде изборен. Трябва да са точно е такива. Има примерно, тук въпросът беше много резонен. Ако има предложение, защото трябва да се спазят срокове, да има промени в устава, трябва да се направи и конгрес за да се гласуват следващия 4 годишен мандат и бюджет. Това за мен е резонното, което трябва да стане. Противоречие, казахте, открихте в думите на Димитър Барбатов и в предизборната му реч, и след това думите, които е използвал пред медиите. Но в вашето виждане за нещата, склонни ли сте да поканите някои от тези хора да работят на определени позиции? Боби Михайлов в поредица от интервюта, включително и за BTV, говореше за това, че е помогнал на хората от неговото поколение, взел ги под крилото си, най-общо казано. И да казваме само Боби Михайлов. Ние. Да, помагате си, да, и това е нормално. Били сте съотборници, много време сте прекарвали заедно и сега продължавате да работите заедно. Бихте ли протегнали ръка към тези абсолютно, хора, виждайки ентусиазма им? Абсолютно бих дал примери с треньорите, които се затварят и се затръшкат вратата. Ние сме дали възможност на абсолютно всички изявени имена от нашето поколение, от по-новото поколение, както виждате. На 100% ви казвам, че никой не им се меси, както е видно. Ето вчера, примерно, бие отбора. Треньора е голям. Он един губи отбора, Лечков се пържи да дава обяснение. Това също е толерантност. Но съветът ми е такъв. Никога не трябва да бъде с такава агресия. Ако бяха, ще се позволява една шега, няма как да не ги ухапи. Ако бяха толкова агресивни на времето на терена, както сега са агресивни, може би щяха да имат по-голям успех. И щяхме да имаме голямо класиране. Защото някой би казал, че те имаха, играха в водещи европейски отбори. Да. Ставаха шампиони. И ние сме ставали, но това няма... Аз имах предвид за сега, защото са агресивни. И когато става въпрос за подаване на ръка, не трябва да се рушат мостовите, което е модерно да се казва сега и в политически анонс да направим за следващата тема. Да, добре дошли са, само че не е толкова агресивно, защото се вадят много неверни неща, и после в празното пространство ние трябва да ходим да се обясняваме. Аз ви благодаря, че бяхте в един откровен разговор. Както и вие казахте, медиите трябва да са коректив по някакъв начин на дейността. Надяваме се на вас да направите сериозен анализ на грешките и да изчиствате работата в крайна сметка, за да бъде нивото на българския футбол такова, каквото всички искаме. Няма да се изненадам, ако отвън пак ме чака вас човек с камера, нали? Не знам. С други въпроси. Не знам.